Здравейте, момчета! Ние сме Outlast и Митко 1, 2, 3 и днес ще ви покажа как си правим къща на Майнкрафт. Да, виждате, тук вече сме започнали, защото не мислехме, че ще снимаме, но е така ни изплува в главите да снимаме, виждате. Днес сме решили да направим някаква малка къща, ама малко по-изпипана. Мисля, че всеки харесва малки изпипани къщи. Виждате. Сега ще ви покажа как може да си направите хубава къща. Първо правите... Виж как тя взема. Къде бе? Къде бе? Баси, зайка! А да го убием. Малко екшън. Гони го. Вей бе! Да пълвам. Чай се. Само я да изпия. Опа. Малко съм с два леви крака. Ти ни играеш с крака. Мисля, че знам. Добре. Сега. Мисля, всъщност направи грешка. Сега ще направя нещо като малка тераса. Ще остава толкова. Добре. Така, толкова е достатъчно за две врати. Предаване. Да. Така. След това правим така. Така. Unknown computer found. Сега. Мисля да сложа някакви други по-цветни стъкла. Да го не знам. Да. Правим така. Така. След това още така. Малко стена. И единично прозорче. Тук двойно. Не, всъщност. По-добре. Добре. Някакво нещо. Добре. Ама тук ще сложа двоен. Много обичам да слагам прозорци в къщите. Защото не обичам да слагам много факли. За да ми влиза повече слънце. Така. Няма да има. Тук ще сложа единично прозорче. Ще сложа двойно, айде. Но не знам какво ще не знам това. О, гледай. Така. Това ще е добре. Мисля да седне. Добре, така е идеално. Сега да вземем стъкло. Какво цвят да вземем? Ами, зелен. Такова? Да. Добре. Примерно. Странно е, но? Фрапиращо. Пати зайка! Какви стойки прави. Така. Това е турист. Като Мони тъпото! Обичаме те! Това е един наш приятел, много добър. Да. Днеска има рожден ден. Да, може да го. Искаме да го поздравим с този клип. Да, искаме да го поздравим с този клип. Ще направим парти в къщата след това. Да, той ще покаже шкембенцето. Или по-скоро плочките. Добре. Вижте, добре става. Ако нямаше и овца, ще да е още по-добре. Къде бе? Сега ще видим. Казах ти, че се спамват в покрива. Да видим. Сега, искам да ви покажем новите врати. Много съм учуден как може да има такива странни врати. Слушай, ето тази. Коя? Тази? Да, също. Аре, по-добре е тази. Хубаво. Защото е с прозорче. Обичам прозорче. Така. О!
Добре, малко Не си като отива. болница. Не си отива. Доста като болница. Грозна работа. Ето тази ще си отива. Тази. Добре. Операция. Като гардероб. Чакай. Това е врата. Това нашата врата. Да. Ето. Добре, нека да го бъдем по-сериозно. Сега Значи, ще покажем една нова идея, която видяхме с един обратното е. наш приятел. Да, знам, обаче това ти ще го направя. То ще сложим цензура. Много цензура. Сега се вам се държам да не псувам. Yes. За тебе знам. Така. Все едно някаква овца тук ще сяда. После може да сложим плочки, а не така да стане още по-дълго. Сега ще е. Вече почвам да се нервирам. Не, тук не. Не, и тук, е така. Така? Да. Добре. Симетрично е. Твоята симетрия. Пак ако правим малко изпипана каштурка, трябва да е симетрична. Че е достатъчно симетрично. Добре. Мен ме кефи. Да, доста добре. Може после да го направим пирамиден. Добре, обаче няма да слагам също бокчета. Какво бокче сложиме? Искаш ли пак лимоново зелено? Покрив? Не, покрива ще е така от дърво. Да, обаче за какво не е лимоновото? За основи. Не мога да те разбера. Разбрах. Айде първият слой покрив да е от стъкло. Да, ще е добре. Да, така ще има повече светлина в къщата. Ще бъде по-добре. Аре всички са от стъкло, обаче различни видове. Да, верно. Само се бях сетила. Да. Така. Интересни къщички с стъкло. Да, за зайци. Добре. Какъв цвят? Розово се служи. Розово? Да, розово. Зелени и розови светива. Да, ама не съм... Червено. Добре. Това? Ще се пада малко дълтонист. Не е лошо. Ще видим отдалеч, така не се вижда. Така не се вижда. Добре, сега като завърши червеното ще я видим. Нека да видим. Доста е яко. добре. Чай са. Така. Да, добре. Обаче. След това какъв цвет?